хора, днес ще пробваме този филтър с мен. И Добър вечер също. Вики. Така, хайде да видим. Не. То панталон е отвратителен. Вики може да ви каже, че аз не носа анцузи и такива. Няма да видим. И подаръка ми е фотоапарат. Вики, да покажи с малко. Уникален на фотоапарат. Най-много ми харесаха обувките, бижутата и фотоапарата и свичера. Панталона, нека сега ще видим Вики. Ето и Вики, хайде. Хващай. Защо е такова неприятно? То... Виктори. Това стана яко, обаче без панталона. Що панталона на мен много ми харесва? Да, но без обувките. О, да, обувките са доста. Не, свичер, този свичер и този панталон не си пасва. Да, много Това е най-гадният. Няма да го... Сега ще пробваме с кратките ни такива имена. Така, хайде ни. То ауфит за мен, Уникален. Ники. Не бе, защо? Вики, какъв то ауфит с тия бутуши? Ти отготвено стана зубър. Сега ще видим Вики как е такова. Айде. А, така бе. Пиши го ти. Добре. Така и да че другите ромитове ти го писа. Вики. Боже, същите са само дето. Имаш пица и... Ма това е свичера. добре. С тия бутуша, не твоя ауфит. Те беше абсолютно същия. Просто беше суалета и И някакъв друг свичер. Не, това е много Еми това е. Айде, чао.